Днес, 7 февруари 2024 година, дата на която отбелязваме 146 години от онзи паметен ден на 1878 година. Дата, която е синоним на думата свобода. Цели 5 века българският народ и град Созопол са отделени от естествения си път за развитие. За 5 века е заличен споменът за българското присъствие на картата на европейската цивилизация. Кървава и пълна с трагизъм бе голготата на злочеста България през османското робство. Страшното ехо на зверските погроми разтърси държавници и политици и със силни слова изляха вопли за състрадание и искане Русия да сложи край на всебългарските страдания. В тази обстановка на 24 април 1877 година край Кишинев прозвуча манифестът за обявяване на война, с османлиите. Духовната надежда, че Русия, дедушка Иван, ще се претече на помощ, крепила българина през най-тежките времена на робството, придобива пълна изява. И през Дунава преминават братята, освободители, за да започне великата освободителна война. Руските бойци не вървят, а сякаш летят, побеждават и сгинат без страх. Защото воюват за свободата на поробени, еднокръвни и едноверни братя. Летящият отряд под командването на полковник Лермонтов има за задача да заеме позиции в Бургаския залив и да спре службите от себе през Дюлинския проход, турци, дезертирали курски войници и черкези. Те дойдоха по краткия, братския път. Бяха братя по кръв. Просто бяха славяни. И под шипка намериха своята смърт. На 7 февруари е освободен Созопол. Този празник ни е скъп. Не само защото е един от първите празници, които новоосвободената българска държава въвежда в своя календар, а защото е символ на възстановяването на българската държавност след почти 5-вековно прекъсване. Безкрайно сме благодарни на всички синове, които проляха кръвта и положиха костите си пред алтара на отечеството. Уважаеми дами и господа, сега в знак на признателност към загиналите герои за свободата на родината ни ще бъдат поднесени витупци и цветя. Започваме с венците. Венец от Общинска администрация Созопол. Венец от Общински съвет Созопол. Венец от Политическа партия ГЕРБ. Букет от кмета на община Созопол.
председателя на Общински съвет Сопот. Букет от средно училище Свети Свети Кирил и Методий. Букет от Съюза на офицерите, сержантите от запаса и резерва и клуб Българка. Букет от Тракийско дружество Яни Попов. Букет от Гражданско сдружение Опида. Букет от Независимо женско сдружение Света Марена. Букет от Обществения съвет град Созопол. Цветя от граждани. Нека да сведем сила. Нека се поклоним пред мъчениците на свободата. Нека си спомним за кръста, който носим, за вярата и борбата, за книжовниците и будителите, съхранили духовното ни богатство и запалили огъня на националното пробуждане и възраждане. Моля за едноминутно мълчание. Този празник и нека предадем на потомците си да пазят свободата и душа ценно. Благодаря ви за присъствието. Уважаеми дами и господа, скъпи съграждани, днес отдаваме почет на легендарния български войвода капитан Петко Войвода, пред чието подвизи не само българи, но и много балкански народи се си покланили. Голяма е ролята и значимостта му за тракийското движение и за тракийската организация. Затова през 1896 година по негова инициатива и по инициатива на много родолюбиви българи се основава тракийско-одринското емигрантско дружество Странджа. Днес
7 февруари се навършват 124 години от кончината на легендарния капитан Петко Войвода. Името на капитан Петко Войвода и до днес е символ на храброст, свободолюбие и саможертва. По този повод давам думата на господин Гено Пупо, председател на Тракийско дружество Яни Попов, заместник-председател на Съюза на тракийските дружества и регионален представител на Бургаска област за приветствие. Заповядайте. Уважаеми съграждани, за капитан Петко Войвода може да се говори много. Ние всички сме дошли да уважим 124 години в гибелта му. Човека с 300 битки, 33 куршума в тялото си за името, с името на България. Защитникът на тракийци по време на беженските вълни, защитникът на родопите от турската, от турците. За него той е просто една от най-важните исторически личности за България и за българския народ. На всички пожелавам живе и здраве и да го уважаваме дълги години. Благодарим. И в знак на признателност и за грижба на този български войвода, венци и цветя ще бъдат поднесени. Венец от Общинска администрация. Венец от Тракийско дружество Яни Попов. Букет от кмета на община Созопол. Букет от председателя на общински съвет град Созопол. От Съюза на офицерите, сержантите от запаса и резерва и клуб Българка. Букет от Българската социалистическа партия. От политическа партия ГЕРБ. Букет от независимо женско сдружение Света Марена. Букет от Обществения съвет град Созопол. Цветя от граждани. Thank you.
Уважаеми дами и господа, нека пазим дълбоко в сърцата си спомена и подвизите на великите наши български войводи, който е и капитан Петко войвода. Нека ние всички предаваме на идните поколения историята на България. Благодаря ви за присъствието.